Президентът Румен Радев даде интервю за телевизия Евронюз, в което отново продължи да настоява за отпадане на санкциите срещу Русия. Той твърди, че те не носят никакви конкретни ползи, а единствено вредят на икономиките на Русия и Европейският съюз. Определено смятам, че санкциите не носят конкретни изгоди. Те по-скоро вредят на икономиките на Русия и Европейският съюз. Очевидно стои въпросът с Крим. Затова и отчасти бяха наложени тези санкции. Ако санкциите се премахнат, значи ли това, че се пренебрегват международните закони? Разбира се, че анексирането на Крим беше нарушение на международното законодателство, а България твърдо подкрепя всички принципи на международното законодателство. Големият въпрос е колко дълго Европа ще остане разединена от санкции, които подкопават доверието. 5, 10, 50 години. Припомняме ви, че неведнъж Радев изразява позицията, че Крим де юре е украински, а де факто руски, включително и в интервю за France 24. На въпрос дали ще настоява България да се обяви срещу продължаване на санкциите, когато Европейският съюз гласува този въпрос през юли, президентът отговаря, че до тогава има време, а контекстът се изменя с всеки изминал ден. Радев твърди, че според него ще стигне до споразумение между Съединените щати и Русия. Това негово изявление идва на фона на напрежението между двете държави през последната седмица, след като Доналд Тръмп призова Москва да върне Крим на Украина, а тя отказа категорично.